Танасе, турци! Свети Георги, айде нас не ни жали. Но невинна душа има с онази детска. Ако ни кортули се този път, голем сребърен кръст ти дадам. Цел параклис имаш от мене. Цел параклис ти обещавам на твое име. И чудото стана. Се дигна една мъгла, над мъглата върви Свети Георги. Не плува, не шлепка из водата, ходи по водата. И кога го видеа турците, назад, назад. Не ги пипайте тия люди, за нас е. Не ги пипайте. Нихните светии са много силни, на техи светите им идат на помощ, назад. И бега. Свети Георги се зайде на едно место, на друго излезе. Нема, пак се яви и се изгуби. Свети Георги, веки малце ти се видя сребрениот кръст. Не вярвах дека цял параклис ке сакаш, бре.